С майка ми бяхме в трамвая и тя ми обясняваше как трябва много да внимавам да не сравня името на баща ми. Името на доктор Темелков. И една жена, която седеше в трамвая на седалката, се обърна към майка ми: доктор Темелков, вътрешни болести? Майка ми казва: да. Той ми спаси живота. И изведнъж се оказва, че една жена буквално е жива благодарение на това, което моя баща е направил. Мисля си, че той е оставил нещо след себе си. Акушерството е изключително успешна дейност. Както върват нещата добре, така след 5-10 минути могат да станат доста драматични. Много така се спекулира за лекаря-спасител, който идва и те спасява от нищото. А истината е, че за да бъде спасен един човешки живот, участват минимум 10 човека. Но никога не си сам. Именно това е най-силното ни качество – екипа. Душенце, имаме син. Къде си ти? Чувствам се добре и спокойна, което за мен беше най-важното. Ох, ще стане голям и добър човек. Шегувахме, че ще стане космонавт, ама чак толкова далече не искам да отива от мен. Всичко по едно раждане си е едно чудо да видиш, нали, новия живот, как се появява на тази земя. Най-дългият път е 12 сантиметра до изхода на таза. И ние участваме в това да се случва чудото на живота, да се раждат бебетата. Няма как да го опишеш с думи, докато не го изживееш. Нали? Няма как човек просто си го представи, но невероятно е чувството. Започва наистина нов живот, не само за детето, което се е родило, ами и за майката. Съвсем нов живот. Подсъзнателно ти осъзнаваш, че той е дошъл на този свят до някъде и благодарение на тебе, защото ти си се погрижил за тази пациентка, проследил си цялата бременност и по време на раждането да може да се роди едно здраво бебе. Така че всяко едно раждане е изключително зареждащо. Това е най-хубавото нещо, което можеш да усетиш, когато изпишеш едно здраво дете в къщи. Баща ми е роден в село Склаве, което и до днес така се нарича. То е едно малко село близо до Сандански. Той е роден 1900 година. В тези години хората се стремяли поне едно дете да се изучи добре, стига да имат финансова възможност да го направят. И него са го пратили в Виена да учи медицина. Цялото усилие на семействата, на синовете, на дъщерите е било да допринесат за развитие на държавата, на родината, на обществото, от което произлизат. Когато се завръща в България, разбира се, почва редовно да работи като лекар. Работил е към Червения кръст, работил е на разни други места. Стига до възможността да се мисли да си направи своя клиника. Той е купил една къща от наследници на бивш софийски кмет. Първоначално, нали, в вида, в който е била използвана и в времето полека-лека е почнала да се преустройва и развива, за да може да се превърне в клиника. След идването на комунистите на власт. Просто идва един ден, в който ти повече нямаш болница. И тая болница все пак е останала да бъде болница, но тя се превръща в родилен дом, Шейново. И всъщност този родилен дом съвсем успешно и до днес е родилен дом и е по-различно нещо от болница. Той е все пак една люлка на живота по някакъв начин. Това е най-старата акушеро-гинекологична болница, която се намира в оригиналната си сграда.
Средната сграда на болницата е построена през 1935 година и това е била болницата на доктор Темелков, известна тогава в Стара София. По-късно, разбира се, след 9 септември тя е одържавена и е превърната в акушеро-гинекологична болница, специализирана акушеро-гинекологична болница. По време на бременност могат да се случат много неща, както с бременната жена, така и с майката. Както казах, съвременната медицина вече разполага с много въоръжение технически, така че ние много рано можем да откриваме доста заболявания и на бебето, и на майката. Имам наблюдение от доктор Велев, който винаги ми е правил впечатление на всеки един форум. Човек, който взима отношение към проблемите, което показва една много висока култура на медицинска подготовка и една изключително голяма отговорност от негова страна. Познавам го като колега, но съм с прекрасни впечатления от него и като човек. Познавам част от неговия екип, в това число и доктор Славяна Галева. Поканих доктор Галева да стане хоноруван преподавател към нашата катедра по акушерство и гинекология, към Медицинския университет Пловдив и да сподели част от своите теоретични и практически умения на нашите студенти. След като завърших медицина, понеже аз искам работата да е свързана не само с медицината, но и да има нещо като детективска дейност. Тогава намерих феталната медицина, запознах се с професор Николаидис, защото специфичното при нашата дейност е, че нашия пациент не може да бъде докоснат, не може да го видиш. Само чрез образите да откриеш какво се случва с него и да намериш отговора и да го спасиш в даден момент. Създаването на по-голям екип при решаването на по-сложни казуси винаги дава различни перспективи на това, което виждаме и решенията биха били по-добри. Ние се стремиме непрекъснато да повишаваме нашата квалификация, да подобряваме нашите рутини, за да можем да даваме все по-добро качество на медицинската услуга, защото пациентите искат точно това. От към техника, от към апаратура, от към най-съвременните консумативи, мога да кажа, че имаме всичко, особено в нашата болница, защото тук въвеждаме най-модерните методи за оперативна техника и за съхранение на доброто качество на живот на нашите пациенти. Сектора е гордост за болницата, защото е много важен за женското здраве този сектор и слава Богу, че ръководството проумя и че успях да направя едно звено, което се надявам ще продължи и след мен да работи и ще има своите последователи. Аз имах шанса да специализирам в последните 30 години нееднократно във Франция и съм активен член на Френското дружество по акушерство и гинекология, като няколко от специализациите са ми при един от най-добрите в света, при който мерилото за това е, че се обучават дори американски вагинални хирурзи. И работиме наистина на световно ниво, като в последните 12 години сме направили над 1300 операции по една специфична методика, която избягваме слинговете, които все повече се забраняват навсякъде по света, а с определени окачващи инструменти повдигаме тазовото дъно и правим така наречената реконструктивна хирургия на тазовото дъно при жените. Последните 10 години нашето отделение, мога да кажа, че е център на вагиналната хирургия в България в областта на урогинекологията. Ние бяхме една от първите болници, когато въведе медикаменти за предотвратяване или за намаляване на кръвотеченията след раждане, така наречените постпартални хеморагии. И все още продължаваме да сме една от малкото болници, която много активно прилагат този медикамент.
Бяхме едни от първите, които въведохме различни подходи за индукция на раждането, в това число медикаментозни, в това число механични, с балон катетър. Едни от първите, които започнахме да правиме опити за верзия на плода при седалищно предлежание, за да може да го завъртим, да застане в правилна позиция в главично предлежание, така че да може да се роди нормално. Имам изключително голям интерес в областта на оперативното акушерство, най-вече цезаровото сечение, защото много активно се занимавам дълги години. Всъщност моята дисертация е точно на тази тема. Стремиме се максимално бързо да прилагаме тези новости при нас. Аз самата съм родена в Шейново и всъщност като забременях и си казах, колко ще е хубаво да рода в Шейново. Нали, това беше първата ми мисъл, така, къде ще рода. Имах рискова бременност, получих кървене и трябваше така бързо някакси да се действа, да решим да влизам ли в болница или не. Една позната каза, аз съм раждала в Шейново преди много добър доктор Велев, отиди веднага при него и в момента, в който така влязах в кабинета му и той се усмихна и ми вдъхна едно невероятно спокойствие. И така се започна. Първото дете, второто, третото, четвъртото. Дори имаме, за съжаление, 2 спонтанни аборта, така че реално имам цели 6 деца, които са минали през Шейново. И винаги отношението беше прекрасно. И не само отношението ми, целият дух. Всъщност това, което много ми хареса в доктор Велев, е вярата му. Майка ми благотвореше баща ми, както при някои птици. Ако си намериш партньор, той общо взето може да ти е за цял живот и ако по някаква причина партньорът ти го няма повече, оставаш сам. Майка ми и баща ми са живеели на практика в болницата, т.е. едно крило от сградата е било отделено и те там е било място, в което са живели. Не съм сигурен на кои от бомбардировките баща ми чува сирените, облича се, слага си шапката, тръгва да излиза и се сеща, че не знае тя вкъщи ли е, не е ли вкъщи. Отива майка ми си полегнала да си подремне и си спи сладко, събуди хванала я, изтичали са в скривалището и като са се върнали в това, точно в крилото, в което им е жилището, спалнята, е паднала бомба, която ако той не я беше събудил да я заведе, не е нямало да я има. Не може само един сектор да бъде добър, а останалите не. Това е екип, който трябва да бъде на 100% подготвен за тези състояния. И ние сме такива. Всъщност цялата болница е 3-то ниво на компетентност. Това е най-високото ниво за България. Тоест ние може да се справяме с всякакви случаи, но най-вече ние сме 3-то ниво и в неонатологичното отделение, което означава, че можем да гледаме деца с много ниско тегло, под 1000 грама и можем да се грижиме за тях. Не само да се грижиме, всъщност можем да ги лекуваме. Най-големият процент, които се лекуват в интензивния сектор, са недоносените бебета. Като ние при нас лекуваме всички недоносени бебета. Не превеждаме в други болници. Някои деца стоят с месеци. И ние свикваме с тях. Те стават наши. До момента, в който се отидат вкъщи. Не във всички болници в страната и в София се отглеждат недоносени деца. Процентът на недоносеност е висок в България. Сравнително висок, особено концентриран в болниците, които са от 3-то ниво. Едно недоносено дете е между 500 и 700 грама, изисква много грижи. Понякога тези грижи в крайна сметка не завършват с добър край. И ние сме тези, които сме до родителите и ги подкрепяме. Ако едно дете си го гледа от 2 месеца от 500 грама, ти си положил страшно много усилия. И аз много често се опитвам да им обясня, че когато те са при тях, трябва да са спокойни, с надежда и всъщност да им говорят и да ги докосват. Те познават своите родители.
Ние не лекуваме само детето, ние лекуваме цялата му среда, цялото семейство, майката, бащата и всички близки хора. Дори когато сме се грижили за най-тежките такива деца, казват, че всъщност те не са споделили с техните близки приятели, защото всъщност не знаят още имат ли дете или нямат. Представете си за каква граница на живота се грижим. Радвам се, когато едно бебе, което е било много болно, си отиде вкъщи и след това дойде след едно известно време и ти го виждаш как тича по коридора. А знаеш, че е било много болно. Ама то тича вече. Най-хубавото обяснение за всичко това е любовта, с която чакаме децата в живота си. Тя именно е последното нещо, което ги дърпа обратно към живота и ги оставя там. И най-вече борбата е много силна. Не се предават. Говоря им, аз много често ги мамосвам, пея по някой път, малко фалшиво, ама да, но по-често им говоря. Каквото ми дойде, сега ще папкаш, ще се справиш, още малко, ще спре да те боли. Такива неща. На риската на джобчето, скъсало се копчето, жаба жаборана и отпред на каручката е седнала внучката. Да бъда неонатолог, да. Това беше моята мечта от студентските години. Тази колаборация между нас и между неонатологичното отделение дава такива възможности ние да се занимаваме с много високо рискови бремени, които изискват понякога родоразрешаване в много ранен срок. Едно дете може да донесе радост, може да донесе и болка, когато нещата не се развият точно така, както трябва да бъде. Може да ни научи как да се справяме с трудните моменти в живота си. Чрез тях успях да видя всичките си така слаби места, като огледало са, наистина. Не само, че приличат на теб физически, но най-вече, че те ти показват, всъщност, с тях постоянно виждаш къде падаш и грешиш и къде трябва да работиш, за да се промениш. Много е важно майките да знаят, че се справят и че ще се справят. Аз често им казвам, че децата ще оцелеят. Да не се притесняват, искат да са перфектни родители. А то не винаги се получава. Всъщност ние от грешките си се учим. Наистина трябва да жертваме доста неща. Нали, може да ни е хубав бил стария хиперактивен начин на живот и да искаме да го продължим, но ще е за сметка на децата ни. Ще са много по-нервни, ще се чувстват много несигурни, необичани дори. Защото когато половината ти същество е отделено на работата, а не изцяло на детето, ти то го усеща. Много е важно. И това, че сме на една по-близка възраст, ни помага да бъдем по-сплотени, по-добри една към друга, според мен, и към по-близки до родилките също. Нали? Възрастовата граница не е голяма. Така, може би дори нещо, което много ми хареса в Шейнова, именно това всъщност, че раждат жени от всякакви прослойки. Аз съм антрополог, много съм се борила и съм изучавала социалното неравенство по света. И всички там, като родим, вече сме в друга социална категория, категорията майка. Там вече всички социално-икономически неравенства изчезват. Истината е, че частните болници са изключително много в България, което не е толкова добре за пациентите, които не могат да си го позволят чисто финансово. Тогава ги няма разделението и това много ми харесва. Затова не исках да раждам в частна болница. И Шейнова е една добра, работеща държавна болница, която има висок стандарт на предлагане на здравни услуги. Като започне активното раждане, ние имаме 5 самостоятелни зали в болницата. Жената се настанява в една от тези зали, в които имаме фетален монитор. С този фетален монитор може да следим детските сърдечни тонове непрекъснато на жената. Всъщност край на активната фаза на раждането завършва с раждането и на бебето. Една от залите е пригодена да присъства и баща. Има такива, които им приушава, разбира се. Има такива, които жените им се карат по време на раждането, гонят ги. Естественото раждане е прекрасно, защото някакси всички тези усилия, които полагат тялото ти, духът ти, за да родиш това дете, после ти дават една невъобразима радост. Ма наистина не мога да я опиша.
Съвсем различно е при секцията. Някакси ти пак се радваш, че се ражда детето ти, но не можеш да го изживееш. Няма как да го обясня. Не можеш напълно да изживееш радостта на раждането на детето ти. Дръж го, че трябва. Дръж здраво. Искате ли да завиеме, доктор Галинова? Благодаря. Говориме, най-вече трябва да им се говори, да им се обяснява, за да може да бъдат мотивирани да опитат все пак нормално раждане. При естественото раждане веднага ставаш на крака и тръгваш. И си гушкаш бебето. И си същия човек, както преди. Нали? Дето се вика, няма никаква разлика, все едно нищо не се е случило. Докато при секцията не лежиш цял ден, после не можеш да станеш, болите шевовете, 1, 2, 3 дни, едва ходиш. Просто не си същия човек, не е... Нали, то си е операция. Извършваме обезболяване на нормални раждания, така че пациентката да роди, да бъде доволна от това, че ражда, да е щастлива, да няма болка. Също регионалните техники за цезарово сечение са златния стандарт в акушерството, тъй като осигуряват по време на операцията майката да бъде в будно състояние, така че да преживее момента на раждане на бебето. Първият контакт да го осъществи с него се смята, че е най-важният. Хората имат склонност да се информират от социалните мрежи, където не винаги информацията е доста обективна и медицински издържана. Трябва да се информират от медицинско лице. Много от тях идват с прекалено много информация и прекалено много проблеми, които според тях имат, които се оказва, че нямат, защото бременността е нещо напълно естествено и част от нашия живот. И това всъщност непрекъснато ни кара да се променяме, защото когато ние установиме някакъв дефект в плода, при пациентка, която, да кажем, много дълго време е чакала да забременее или е, да кажем, след инвитро и този проблем е такъв, че по-добре тази бременност да се прекъсне, защото е несъвместим с живота, това е изключително труден момент за нас. Как точно ще обясним на пациентката това, как ще я накараме да вземе решение да прекъсне тази бременност. Това ни натоварва страшно много емоционално. За голямо съжаление в нашата работа не обръщаме много внимание на психиката на пациентите. Непрекъснато повтарям, че трябва да говорим с пациентите, трябва да им обясняваме абсолютно всичко, трябва да ги информираме за всичко, което ще правиме, защо го правиме, какъв резултат очакваме да получиме. Ние си се срещаме и с двете, и с живота, и с смъртта. Постоянно. Много е тъжно, когато загубиш живот, който не си видял. Редовно в този параклис съм се молила по време на раждане, след раждане, във всичките ми най-щастливи и най-тъжни мигове там, защото съм изживявала и най-щастливите ми и най-тъжните ми мигове в тази болница. Със всяко нещо свикнало трябва да имаш и вяра все пак. Мен би помагала със сигурност вярата ми в Бог. Не знам, ако човек не вярва и няма някакси друга по-висша опора, може би било по-тежко наистина. Вярата се живее вече. Да. Това е най-хубавото с децата, че се учиш да живееш всички добродетели и принципи, за които само си чел. И си представил, че си ги имаш, примерно, нали? Смирение, любов към другите, да, или търпение. Ама като дойдат 4 деца, вече тогава наистина е теста, имаш ли го това търпение. Постоянно си един процес на израстване и малки падения, малки израствания, то просто си е училище. И всъщност, нали, видях, че мога да родя и колкото Бог ми даде. Вече да отгледаш този живот е много, много по-сложно. Каквито и да се грижите, радостта винаги е повече. Проследява се, защото той биологично трябва да се сваля, да се дезинфекцира, да се почиства. Сега започнахме най-накрая да въвеждаме и някакви стандарти за поведение в областта на акушерството и гинекологията, но тези стандарти, написани на книга, са едно, приложени в практиката са съвсем друго и те непрекъснато ще изискват някакво апдейтване, за да може просто да подобряваме нашата работа.
тъй като не всяка бременност е успешна. Малко се говори за спонтанните аборти, за осложненията. Като процент от АГ помощта в София специално, въпреки че ние лекуваме много пациенти от провинцията, значи ние имаме един пазарен дял от порядъка на около между 18 и 20%. Тоест, горе-долу, всяко пето дете се ражда в Шейново. За миналата година имаме над 80 онкогинекологични операции. Имаме общо някъде около 4500 оперативни интервенции. Въпросът е просто да оптимизираме още малко дейността и да подобрим малко финансирането, за да може да бъдем по-конкурентни, и за тази цел общината би ни била много, много добър помощник. Това е грижа, за която няма как да чака да дойдат едни средства от бюджета и едва тогава някой да се погрижи за бебетата. И в този смисъл лекарите там, директора, санитарките, акушерките са изключително важни за здравето на столичани и, разбира се, за майчиното и детско здравеопазване, които са стълб на общинското здравеопазване, което има както здравен аспект, така и социален, така, ако щете, и демографски. Бебетата са много хубаво нещо, но има и болести. Жените имат и болести. Ние не сме магиосници, за съжаление. Ние се опитваме да направим винаги най-доброто за пациента, но има много болни хора, има хора с усложнения, които каквото и да направим не може да постигнем най-позитивния резултат. Хората имат различна степен на оценка за нещата, които получават. Те не винаги знаят колко е трудно било нещо да се случи и не винаги имат реална оценка какво е направено за тях. Като работя не се притеснявам се след това. Дали можеше още по друг начин по-добре да постъпиме, дали някъде не сме допуснали грешка. Когато нещо е свършило добре, обаче в крайна сметка има някакви пропуски. Много често искам да дебатираме тези неща с идеята просто да видим какво се е случило, да видим къде ни са грешките, за да може повече да не го допускаме. И да признаеш, когато нещо не е протекло така, както трябва, когато резултата не е този, който си очаквал, да се върнеш назад по същите тези стъпки и да видиш къде се е счупила веригата. Тъй като в лекарската професия обикновено неуспехите водят до доста тъжен край и това малко или много ти се отразява и на психика, на начин на живот, на отношения с твоите близки. И в повечето случаи си го тееш в себе си, но на работа винаги можеш да срещнеш колега, на който това нещо му се е случвало и да ти подаде ръка и да ти каже трябва да дигнеш отново глава, да погледнеш към другите хора, на които можеш да помогнеш. Медицинските специалисти често преживяват бърнаут и са в бърнаут. То наистина всичко, което е възможно медицинският специалист прави, но в един момент всичко е в ръцете на Бог. Ти имаш някакъв предел, използваш всички медикаменти, използваш всички възможни начини за лечение и в един момент всичко става в ръцете на Бог. Ти не си Бог. Това много ми харесва, че наистина се усеща, че не всичко е в ръцете на докторите, знаят, че е основната в ръцете на Бог. Толкова много неща могат да се объркат по едновремето на едно раждане и ти трябва да си готов във всеки един момент да поемеш нещата в свои ръце и да помогнеш по какъвто и да е начин. Не е лесно. Голяма част от това напрежение в момента, в който се роди детето, отминава. Може би човек привиква и свиква, но не е лесно. Всеки в нашата професия трябва да може да се възстановява, за да бъде на 100% адекватен тук. Като срещнеш големите вълни в океана, които са толкова огромни, трябва да имаш 3 неща в себе си. Силен дух, да си добър като човек и много знания. Иначе няма как да се справиш, защото много лесно става катастрофа и кораба потъва. А нашия кораб в момента се дължи точно на нашия дух. На това, което успяваме да правим дори с минимални средства и възможности, на знанията, които непрекъснато се опитваме да надградим, постоянното ни упорство.
Някакси не се предаваме. Навъпреки, да, навъпреки. Баща ми е бил още преди 9 септември доста уважаван лекар и търсен лекар. Той е учил във Виена при професор Епингер, който професор Епингер за годините на войната е бил един от топ специалистите вътрешни болести в Европа. Майка ми е разказвала как посред нощите му звънят и той отива да види някой болен. В клиниката е ставало посред нощ да ходи да види по-тежките случаи, как са сестрите, дали се грижат за тях. Хората са се очудвали на това, че той се сеща какво му е било на някой преди 10 години, който някой не помни какво му е било преди 10 години. Да кажем, че той е бил много отдаден на това, което прави и предполагам, че това всъщност е във всяка една професия може би най-важното, за да можеш да си добър. Аз знаех, че ще стана лекар и така. Когато се явих на изпит по биология, аз бях разпределен в аулата на майчин дом. Малко преди да дадат темата, така си казах, Господи, ако ме приемат медицина, ще стана акушер-гинеколог. Изкарах 6 на изпита по биология. Това беше първата шестица, която момче от Петрич, защото аз роден съм в София, но след това съм живел в Петрич. Така получава на изпит по биология и беше така голяма емоция за моите родители. И всъщност след това трябваше да се удържа обещанието, така иначе. Коства много безсънни нощи, коства непрекъснат ангажимент, който крайна сметка семейството и останалата част от живота ти плаща тази цена за това, което ти даваш, за тази отдаденост към болницата, но няма друг начин. Истината е, че то си беше любов от пръв поглед. Не е имало друга опция за мен. По време на стажа дойдох тук, видях как оперира доктор Велев и си казах, това е единственото място, където искам да работя. Нашата специалност е доста по-различна от другите специалности, защото в големия си процент от случаите, нали, изключвам гинекологичните пациенти, но бременните ние работим с здрави хора. От една страна ни е доста по-лесно, от друга страна обаче доста по-отговорно, защото точно в такъв момент, ако се случи някакво неблагополучие, всъщност отговорността, която носим, е много по-голяма. Проблемите на пациента си ги носи в къщи. След всяка една операция човек мисли за този пациент, докато не го изпише от болницата и следващите дни, и следващите месеци. Тоест, грижите за един пациент не са само към момента на престоя в болницата. Малко като ангелско житие, както монасите се казва, че започват ангелски живот, влязат в манастир. Аз си представям, както станеш доктор, нали, като влезеш там и кажеш, аз наистина полагам живота си за тези хора, си е нещо подобно, ангелоподобно е. Не знам да има лекар, който да работи спешна медицина и да спи добре. Никога не се препокриват случаите, т.е. никога не се вижда това, което си видял точно преди малко. Жената е друга, бебето е друго, органите, които оперирате с друга плътност, шият се по друг начин, отварят се по друг начин. Ние сме едни от малкото лекари, които бъркайки в корема, вадиме нещо хубаво обикновено, което е много голям плюс. Моята майка също е неонатолог. Тя като се прибереше от работа и аз си казвам, май ръцете ти миришат на хубаво на болница. Истината е, че аз се чувствам много щастлива. Харесвам хората, с които работя. Пак казвам, тази компактност на болницата много ми допада.
и това, че сме близко до родилките. Някак си се получава така, че освен собствения си живот, ти изживяваш част от живота на всичките тези семейства, с които се срещаш, защото това е една от най-емоционалните точки във всеки жизнен път. Така реших, че това е една хубава професия, да участваш в раждането и на един нов живот. И така ми се случи. 18 години съм била в родилна зала. Несравнимо е. Аз мисля, че почти няма човек, който през някакъв етап от живота си да не е мечтал да бъде лекар. Но някои само мечтаят, други успяваме да стане. Запазването на живота и на здравето на хората в моментите, в които са най-уязвими. Може би това е моето удовлетворение. Прекланям се пред лекарите и акушерите и акушерките в Шейново. Наистина. Защото с очите си видях какво значи денонощно да не си подвил крак. Честно казано, това е пълното себеотрицание. Бих казала, че наистина човек може да го види в докторите и въобще в медицинския персонал. Всичко това има огромен стрес. Физическо и психическо изтощение, но в крайна сметка, както виждате, има доста млади лекари, които продължават да искат. Винаги съм искала да помагам на хората. Чувствам го като призвание. Това ме прави щастлива. Аз съм дала много и професията си я много харесвам. В родилна зала съм работила. Всяко едно раждане ми е носило предизвикателства и много емоции. И пишем ли една жена здрава, със здраво бебе, мисля, че и ние ще спим по-спокойно. Това е, тези техния живот си не е техен. Наш, на пациентите. Нашата болница е хубаво това, че има голям обем на работата, а пък като брой лекари и брой специализанти не сме голям колектив и това ни дава възможност на младите лекари да се включват много повече в оперативни намеси. Това е най-доброто място, където може да се специализира акушерство и гинекология в страната, така че беше лесно и по-скоро се радвам, че имам тази възможност. Тук в Шейново аз имам шанса да работя истинска медицина, такава каквато е на световно ниво. Това нещо, което мога да го правя тук, не мога да го правя в частните болници. Аз точно това очаквах. Една изключително динамична среда, където всеки ден минават много пациенти, където всеки ден се обработват много клинични случаи, като ние имаме случаи от целия аспект и на акушерството, и на гинекологията. Не са само обикновени бременности, има и патологични бременности, има по-особени клинични казуси, които смея да твърдя, че не могат да се видят в всяка болница. Ние сме база за обучение на специализанти по акушерство и по неонатология. Имаме 4 специализанти по неонатология и 11 специализанти по акушерство и гинекология. Голяма част от тези специализанти, като вземат специалност, остават на работа в болницата. Неонатолозите също, така че ние си създаваме наши собствени кадри. Тук е добра школа и за акушерки, и за лекари. Така че, наистина, от тази гледна точка, болницата е една от най-сигурните за работа. Започнах кариерата си като доброволец, т.е. идвах тук и се надявах някой нещо да ми покаже, а попаднах на колега, който ме взе под крилото си и направи страшно много за мен, доктор Герджиков. Той е човека, на който ще съм благодарна цял живот. Той ме накара да съм страшно щастлива, че избрах тази болница и да дойда тук да се обучавам. Малко преди да вземат специалност, вече им даваме да се включват в оперативни намеси. За разлика от други болници, където все още битува като че ли старото усещане за това, че лекаря трябва да запази знанията и уменията за себе си, пък
да не предава своите знания, което е изключително погрешно. Защото това, което съм видял във Франция, заради това, което съм успял да се науча, че там по-възрастният лекар, той така те обучава, че все едно ти си негов син. Французите имат много добро изказване за своите колеги. Там те се обръщат помежду си, не като към колега, като събратко, нали? Просто срещата с такъв тип хора, които комбинират в себе си не само знанието, човешките качества, един аристократизъм. В нашата сфера за мен такъв е доцент Василев, с който можах да се докосна тук в Шейново, са изчезващ вид. Знаете ли, в много от другите болници отидоха обучени акушерки и лекари от тук. В много голяма част. Мисля, че сме допринесли за добра организация и на други места. По-различното е това, което и другите колеги казаха, духът на болницата. Защото технически ти можеш да се научиш навсякъде. Но този тип взаимоотношения, колегиалност, етично поведение, няма друго място, което към момента да съм го видяла. Тия неща не се забравят. Този тип отношения. Те в този свят, в който аз работя последните 22 години, са малко по-различни. При дъщеря имаше още един инцидент, който ми подсказа и ни каза, че сме на правилното място с Шейново и с този екип. След изписването тя имаше колики. При това колики, които на двама лекари им се струваха много подозрителни. Нали, човек веднага си представя какво си мисли хирурга. Инвагинация, някакви големи драми. И не минаваха с изпитаното от поколение българско средство чай от копър. Доктор Добрева и каза, вижте, щом не минава от копър, има едно лекарство, няма го по нашите аптеки, но аз имам контакт и моят съпруг може да го достави от Франкфурт и ни доставите наречения Лефакс, който и днес от моите колеги в Германия използват срещу колики. И лекарството помогна изключително. Доктор Добрева ни го донесе в къщи в младост и ни поиска 1 стотинка за това лекарство. Това също са неща, които не се забравят. Затова пациентите, които лекарите, ние също сме пациенти, имат привилегията да сравняват не само колко добри специалисти ги лекуват, а колко струват хората. И затова Шейново за нас е едно много, много специално място. Ние със сигурност сме и приятели и пазим дългогодишни приятелства дори с колегите, които не работят при нас. Те продължават да бъдат част от това семейство, бъдете сигурни. Не смятам, че има колега, който да си е тръгнал от Шейново и да не си спомня за Шейново и да не си спомня с добро за Шейново. Никога човек не е оставен да се оправя сам. Винаги имаш на кой да звънеш, който ще дойде веднага да ти се притече на помощ. Шейново е като едно семейство. Има от всичко. Шейново е моето начало. Аз съм тук от 36 години. Не ми е омръзнало много, даже съм щастлива, че такъв дълъг период от живота ми премина в тази болница. Тук все още има един известен дух, духът на Шейново от едно време и смятам, че е много хубаво нещо. Приятелство за цял живот. Има един дух, който не напуска болницата, т.е. всеки нов се заразява с него. Като вируса. 3 месеца бях извън болничната обстановка, болницата липсва. Наистина липсва. Посветне Game Over, викай силно, аз ще дойда. Имате ли чувство за хумор? Да. Най-вече чувство за хумор. Забавляваме се по време на работа, шегуваме се понякога, радваме се, даже си попяваме понякога и работата върви добре. Това е двугласно пеене от 2 групи, това не е индивидуално пеене, аз не мога да пея сама. Нищо приятно не ни е чуждо, но не винаги може да имаме време просто да му се отдадем. 90 години и ще се радвам да се отпразнува по подобаващ начин. Да, разбрах. Скоро мисля, че беше 80. Кога минаха 10 много, така някакси много набързо. Все пак тя е близовек болница. От полза за всички е да има такова нещо, което да не е така с лека ръка премахнато. Надявам се да отпразнуваме и 100-та година. Шейново винаги ще има.
Какво родихме? За 90 години Шейново успяло да роди едни добри и достойни хора. Някои от тях са се върнали като наши колеги. Паднала съм на колеги, които са изродили мен. Тук за мен това е 90 години история. Една страхотна школа, но моите деца ще се раждат тук, в болница Шейново, при мен. Мястото, където ще стана добър лекар. Може да научи за това да бъде добър лекар, също така и за това да бъде добър човек. Нашата болница има екипност, има атмосфера, има взаимопомощ и сътрудничество. Това е, което ме кара да обичам тази болница и да остана тук, когато мога. Шейново ми е втория дом. Даже може и първи. Мисля, че това е мястото за решаване на всякакъв женски проблем или за появата на най-радостното събитие, а именно раждането. За мен Шейново означава едно голямо добро. Разбира се, това е болницата, на която имам доверие, както и много други жени. И да продължават както общинските съветници, така и министри, така и министър-председатели, ако щете, да ценят труда на хората, които често не се виждат, но ако ги няма, това ние като пациенти и като граждани го усещаме най-болезнено. Честита годишнина! Това е болница, която е с установени традиции, болница, в която са работили доста известни лекари, които са дали основи на акушерството и гинекологията. За мен Шейново е много нещо. Шейново, освен болницата, в която съм се родил, в която всеки човек има някакъв сантимент, всъщност се превърна в една кауза за мене да бъде една болница с изключително качествена медицинска услуга, да бъде едно добро място за работа и едно добро място за лечение. Няма незаменими, но има незабравими.